да виждам така. Дали... Да. Само че винаги е син екран. Не бе, аз ти правя пътя къде да видиш, че само напред натискай. Ама искам аз да избера. Не. Само зами за малко едно такси, ако обичаш. Ако иска зими тази кола. Искаш ли да ме бъде? Не, аз ти такова пътя. Не кола. Давай. Гледай, сега трябва пак да вземеш. Давай. Айде, добре, червено. Да, полиция. Махай се от колата, защото вече е щупена. Айде, давай, бягай. Бързо тичане. Тичаме. Опа, бързо тичане. Е тази. Не. Тупо е. 100 човека. Назовете нещо, което хората правят докато се возят. Аз съм стигла и до морето. О, горни полиция, трябва да бегаме бързо. Когато се возиш градския транспорт? Аз не се возвам. Е, тази червена. Ако се Не, возиш, четеш. това е глупава кола. Дали това Трябва да се гледаме кола за натам. Надявам се. Те ще ходим напред и не знаеш. Сега ще разберем и то веднага. И я да видим какво има на таблото. Може да преобърнем. Това не е страшно. И явно... Не искам да я пробваш. Сигурно Е, гледаш тази през прозореца, червена. така се се зачавай. Червената. Да, тя е много яка, ама я Сега си пропуснахме. готова ли си? Да, много бавно. Ама, ти искай де. Нещо, което хората правят докато се возят. Я спри да ходи за малко. Спри. Не те гоним, трябва да почине. Купуват си билети. Давай. Купуват си И сам билети. на там зъби. Докато На пътуват дясно в зъби. градския транспорт си купуват Значи билети. ние забиваме. Свил го да почине. Купуват си билети. Да видим. Добре, да тичаме. Не видяхме на къде отиде. Събирай семейния съвет, моля. Аз съм стигла и до магазин, до дискотека. Пламене. Мале, един път намерих едно много яко момиче. Видиме е това колете. Попитахме 100 човека. Я спри да ходиш, спри да ходиш. Което хората Спри. правят докато се возят в Ходи. градския Видиме транспорт. някакво кое и да открием. Аз намерих кола. Е тази, изкачвай тази. Хубава е. Много логично звучи. Това сигурно е БМВ-то на татко ми. Да видим. Да видим. Слушай. Значи аз имам тук група, ама не я намирам. Давай. Айде, какво е довиждане. Това... Ачо. Абе, чакай бе. Преобръщай. Не, но тук сме. Добре. Три неотворени. Не, моля те, не искам бясно. Не искам бясно. Червено! Нещо, което хората правят докато се возят в градския транспорт. Чакам. Офа, ти си пич. Пич, пичовете не спират. Ето да изберем. Тая кола е почти същата като нашата. Но това е да вземем. Не. Не. Айде да яка. Не, изобщо. Не мога. Да я взем. О, тук има двама човека. Супер, ще возим единия човек, ма другия. Мали, гледай. Мали, влизай. А, другия си излез. И не карай бясно, ако обичаш. Червено, малко. Не спирай, ако обичаш. Пичовете не спират. Добре, айде, оттатък е зелено, бързо. Чакай въпроса. Мали, Попитахме 100 човека. Назовете нещо, което Момиче, хората правят докато се возят в градския транспорт. Димо. И аз спри, намерих дискотеката. Излизай тук, излизай. Чакай, че забрах кое копче. Меги. Говорят по телефона. Айде. Редовно. Еми. Чакай някъде. Чакай, спри. Ето е дискотеката. Супер, намерихме дискотеката. Давай, даваме напред. Тя малко се подпаля, а не? Не, ето е така. Значи това е дискотеката, не си спомням изобщо. Айде. Да, това е дискотеката. Там трябва да отидеш. Да, сега сигурно имаме. А, не, ето. Сега давай.
трябва да изпълняваш там каквото. Стрелките. Без думи. След думите на Соло съм без думи. Ето е готината маска. Хванах я. Ето това е готината маска. Говорят по Пада ти батерията. Говорят по телефона. Да, добре. Да видим. Да. Говорят по Да. телефона. Аз не знам какво напискам, ама. Оф, дай да ти помогна. Доби, аз. Пирам Таргето пау, балкето начудо, тарпецю. Тара будеду, кералалицу. Ама женчи, ама харицу, ама харицу. Пътувайте се, придвижваме хора. Ако искаш, чакай, сега ще спре дискотеката. Качваш се, сядаш и се возиш. На трето място, нашите Ей, ние българи пускаме са да танцуваме, поставили виж. Вече сме се хванали готини мацка, нали? Да, идем. Да, не може. Тя си стои там. Значи мога да прибиеме. Аз не искам да се прибивам моята жена, ама... Но и аз искам да прибия другите, защото те ми са вкукът. Ти много важно да бъдем. Да идем. Той нямаше да се събере. Трябва да спира дискотека, Еди. О, спира тъпа дискотека. Трети, Може да спрем. и Юлиана. Даже съм нека да кога продължава. Ръцете отзад. знам. Правилата са следните. Не ми искам да не ми се вижда. Който пръв натисне О, бутона, това не той пръв отговаря. Имам една молба. Защото трябва да правилата из... са такива. Чакай. След като прочита въпроса, Спря! Най-накрая. Чакай, няма да бегаме. Ще прибиваме хора. Прочитането на въпроса. Давай. В този Прибиваме човек. Който не е. най-популярни отговори. Запомниш, И в че този няма да биеш моята мама. точките се удвояват. Пари. Давай напред. Попитахме 100 човека. Напред! Там. Симона! Назовете нещо, което хората Казал ли съм аз, правят, че се гледат в огледалото? имате Няма хора. късмет, че ще го разкакали? Айде. Гримират се. Това е Кое нещо там? никой не е влизал. Добре, сега така дъх. Ай, че ние още не. Ай. Сега като Аз съм ходила в хотел и съм си запазил място, съм срещнала една мацка. Не искам да казвам какво ме Ти първи. сутринта направи ли това? Не знам колко се личи, но постарах се. Ти знаеш ли какво стана? Че та ми прави секс. Сериозно ми прави в леглото. Отврат. Не искам повече да си резервираш хубаво място в този хотел. Чуле от колата. Ще пиша хестоя за пари. Назовете нещо, което хората правят, докато се гледат в огледалото. Муцуни. Това ти го няма да Ако знаеш. физиономи... Оф, ти ли ми написнато? Да. Не. Дай друга. Пак трябва да пиша. Още една. Значи, Поне до 3. Добре. трябва да решиш... Да видим. Дали ще има точка. Аз знаеш колко съм печелила? 100 хиляди. Малко, че го разкакали. Печелила съм 100 хиляди и знаеш ли какво също? Съм си купувала много яка къща. Вътре имаше телевизор с матч. Имаше видеоигри, едно легло и една кухня и храна. И дрехи, ама аз не посмях, защото много се скъпи. Аз като си купих къщата няма много пари и затова. Целостта е много сериозна и е много търсена конкуренция. Там няма колко си е постарил. Попитахме 100 човека. Назовете И нещо, което да, хората как се правят, движиш в докато се момента? гледат в огледалото. Аз ще кажа, днеска дойде този на бати ти при баща му. Той е много сериозен учител по история, много течен, далече е пенсионер. И се занимава, подготвя кандидат студенти. И ако... Той ми каза, Ти казва трябва да Луци. има минимум 5,50 по стар. Аз не знам как се казва. Минимум 5,50, иначе няма. Ако ви харесва клипа, нека те назад нагоре. Ще ти кажа как Не
да го